Здравейте хора, аз съм Ангелона и в този клип искам да кажа две-три изречения, случващи се около отбора. Той е за Астероид. Няма вече такъв отбор, но днес случайно влязох във Facebook и гледам някаква страница Елунес eSport. Тая страница, може би някой от вас знае, че преди беше на Астероид. Тази страница съм е развивал всичко аз и преди време бях дал админски права на един от играчите на отбора. След което отбора се разпада и те отиват в нов отбор. Нали, аз вече там ги мах, те... Как да е? След което те отиват в друг отбор и решават просто да махнат всякакви права от страницата и да я направят Елунес eSport. И питам ги защо са направили това нещо и отговор ми беше от един от играчите, т.е. админа, и казва, твоята постъпка не беше по-различна от тази, която ти направи. Добре, окей, но това беше от тяхна страна. Просто трябваше да опитат и да. Може би това ще е последния клип на отбора на Астероид. Пък по-нататък може и да се опитам да го развия по някакъв начин. Името на страницата ще бъде сменено на 11, защото тогава ще мога. И да. И до скоро.